Хора, аз съм Mr. Game Genesis и днес сме на Walking Dead Part 2 и да продължим. Така, ето е втората част. А то си хапва. Пинг. Бау! What? Не! Не! Фак! Дали ще го би? А не. Ей, дойдоха някакви бе. О, не! Дали става зомби? Да. Ау, то жертва! Пиче, дали ще се справиш сам, но... Опитай се, все пак. Ха! Защо не искаш отбор с този бе? Щеш ли да си добър отбор? Вау! Вау! Какво? Вече знам как се качва, как се казва клипа. Ха-ха! Знам как се казва клипа. Ами там, не като свърши клипа да му мисля 100 неща за правене. Вау, те само често чакат. Тук не ги разбрах. О, май, това е приятеля му. Еп. Окей, хора, това е за парт 2. Надявам се ви харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми, харесайте клипа и чао!